скара на детето? Я кажи, баба. Кой баба се скара на детето? Кой има бабо? Я кажи. Какво ма бабо ти направиха? Я кажи, бабо. Я легни тук и се скарай. Скарай се сега да видим. Скарай се на тая мама. Какво стана? Я кажи. Кажи, бе. Кажи, бе. Кажи. Кой ти се скара? Тръг, баба, тръг. Кой? Я кажи кой. Кой ще да бой, бабо? Я кажи. Кажи, бе, ти какво замръзна, бе? Деля, аз какво ти казваш? Ма ти какво замръзна, бе? И после? Отключим, че много жега стана. Това не мога да видиш. Мале. Даже това махнато си го сложила, като си дошла. Мутале! Когато не трябва тогава. Чекай. Какви физиономи прави? Я седи тогава. Ну такъв. Да. Сега говори. Това не се облича такава, мамо. Това е добре. Ти се бъркат за ние другите.